се, точката се приема. Преминаваме към следващата допълнителна точка 17. Избиране на временно изпълняващ длъжността кмет на кметство село Калейца. Точката е разгледана от Комисията по бюджет, финанси и икономика и законност и обществен ред. Има положително становище. Изказвания? Не виждам. Преминаваме към гласуване. Тук е гласуването обикновено. Което е за, моля да гласува. Против? Въздържали се? 25 гласа за, без против, въздържали се. Точката се приема. Давам думата на госпожа Михайлова. Господин председател, извинявам се за ненавременното искане на думата. Искам само да поясня, че след това решение на Общинския съвет, следващите няколко дни следва решение на Общинската избирателна комисия, което трябва да преустанови мандата на нашата колежка кмета на Калейца, и това решение ще бъде препратено до президента на републиката за насрочване на частични избори в село Калейца. Ако не греша, президентът е длъжен в 45-дневен срок след решението на Общинската избирателна комисия да насрочи дата за избори. Благодаря, госпожо Михайлова.